Здравейте, това е Healthy Morning с утрешното предаване по Код Health TV, единствената здравна телевизия у нас. Останете с нас и днес, защото ще разберете кой е Вим Хоф, наричан още ледения човек или повелителят на студа. За него ще ни разкаже госпожа Анна Грозданова, която е мой гост. Здравейте, добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Всъщност, вие сте последовател на Вим Хоф, организатор на семинари по неговия метод за съзнателно контролиране на имунната система, увеличаване на енергията и на ума и на тялото. Точно така. Аз съм организатор, само да кажа, на семинарите, иначе каня неговата дясна ръка в България. Той е човек, който води семинарите и обученията, но се радвам, че аз съм в процес на сертификация. Надявам се до края на годината да може, въпреки пандемията, да завършим курса. Едва ли в момента, в пандемията, в която живеем, има човек, който не би искал да стимулира имунната си система, да намери правилните начини за себе си, за здрави дух и тяло. Вие ни разкажете собствената си история обаче, как започнахте с следването на Вим Хоф. И след това ще кажем кой точно е той и защо неговата история е толкова интересна. Ами, аз се запознах с метода, докато живях на остров Бали, изкарах там година и половина. Бях отишла след една така трудна ситуация за мен в личен и професионален план, с идеята да практикувам йога, медитации, практики, които ни помагат да се справяме с стреса, да водим по-здравословен начин на живот. И един ден във Фейсбук просто ми попадна събитие, бях привлечена от леда и това да изпробвам собствените си граници, влизайки в ледена вода. И така се озовах на този въркшоп, семинар, който беше по метода. Нямах никаква идея, че ще има и дишане и бях много впечатлена от дихателните упражнения и състоянията, през които преминах. И в момента, в който приключи семинара, просто бях много запленена, бях много впечатлена от усещанията в тялото и това, през което преминах. И си казах, че като се прибера в България, просто искам това нещо да го направя и тук, за да достигна до повече хора. А сега, в последната година, успявате ли вие 100% да се справите с стреса? Ами, не мога да кажа 100%, защото той стрес е навсякъде около нас и ние постоянно сме подложени на някакви ситуации, но определено ми помага практикуването на метода да мога в момента, в който изляза от центъра си, нещо се случи, да мога по-бързо да се завръщам към спокойствието и да мога да овладявам ситуациите, ако мога така да го кажа, защото самото влизане в лед е стрес, който преживяваме на физическо ниво, започва тялото да отделя хормони, влизаме в режим да бягам, да се бия или да замръзна. И всъщност това обаче от друга страна е една защитена среда, в която можем да практикуваме как да се справяме с стреса и колкото повече практика имаме, толкова по-лесно става. Всичко за практиките след малко. Казахме, че ще разкажем подробната история на Вим Хоф. След тежък момент в собствения си живот, този холандец започва да практикува по различен начин техники, за да се справя с стреса. Свързано е с това, че жена му умира, за съжаление, след депресивно състояние. Кажете ни малко повече за това, което вие научихте за него. Вим Хоф е една много колоритна личност и всъщност той започва да се интересува от йога, от източна философия и езотерика доста по-рано. Някъде в ранна тинейджерска възраст и с брат си обикалят Индия, Европа на колела, доколкото знам. И е бил много любопитен и е събирал различни техники и знания в годините. На 17 годишна възраст, разхождайки се в парка през зимата, бива привлечен просто някакъв като инстинкт имал, който го е накарал да влезе във водата, за да види какво ще се случи и как ще се почувства. В ледената вода. В ледената вода. Съблякал си е дрехите, пробил е една дупка в езерото и е влязъл. И всъщност е установил, че в студа това му е помогнало да намери пълен покой и присъствие в сегашния момент, което всъщност е едно от основните неща в медитацията и в източните практики, да търсим присъствие в сегашния момент. И всъщност той много години експериментира, пробвайки различни техники и практики. И когато се случва това с жена му, тя е страдала от депресия, скача от 8-ми етаж, оставя го сам с 4 деца. Той самия не е бил богат или да е работил на някаква високоплатена длъжност. Едва-едва е успявал да се справя, но всъщност тогава метода на дишане и влизането в студената вода са били инструмента, който му е помогнал да преодолее
болката, емоциите, които са били толкова силни за него в този момент и да премине през този труден момент в живота си. Впоследствие започва да поставя световни рекорди, тъй като той самия държи над 26 световни рекорда. 26? Да, като повечето от тях са свързани с издържливост в студа, но изкачва връх Еверест само по шорти и къси панталони, избягва маратона в пустинята на Мип без да пие капка вода. Успява да изкачи връх Килиманджаро с още 26 души за 48 часа. Това е много интересна история, в която планински експерти им казват, те тръгват с идеята да го направят за 3 дни, но планинските експерти им казват, че това е невъзможно да се случи, че ще има хора, които ще умрат по пътя, защото организма и тялото няма да имат възможност да се аклиматизират и да се адаптират към липсата на кислород. Но той е убеден в метода и това, че дихателните техники работят и въпреки това тръгват. В групата най-възрастният човек е бил на 70 години. Имало е хора, които страдат от рак, артрит, множествена склероза и успяват всичките да се изкачат и да слязат за 48 часа. Колко добре подготвени са тези хора, тръгвайки на експедиция? Защото той не само сам поставя световни рекорди, има и друг рекорд за най-дълго стоене в ледена вода, доколкото знам, също негов. Да, в лед, който не във вода, дори ми целият е обгърнат в лед. Близо 2 часа е, мисля, че като той самия казва, че може да го направи много, нали, да издържи доста повече, но просто това е било времето, в което е окей, нали, да. Откъде започва подготовката за един начинаещ, за да стигне до групата от последователи на Вим Хоф, например хората, които са тръгнали да изкачват Килиманджаро с него? Ами, откъде започва? Според мен е от ентусиазъм, на първо място, да опиташ да си излезеш от зоната на комфорт и да пробваш метода, защото изглежда в началото наистина доста страшно. Но всъщност подготовката на хората, които са изкачили Килиманджаро, доколкото знаме, трябва 6 месеца преди това. Те са имали график, който са следвали с физически упражнения, натоварвания, също така взимане на ледени душове и вани. Но ако човек никога не е пробвал и иска да започне, може да влезе в сайта на самия Вим Хоф. Там има безплатна апликация, в YouTube има клипче, което е обяснена самата техника на дишане доста подробно и човек вкъщи може да започне с първите стъпки. А пък вече за студената вода и за ледените вани, това е процес, който става с надграждане. Просто тялото ни се адаптира, като в началото, когато влизаме да си взимаме душ, взимаме хубав, горещ, топъл душ и след това постепенно обръщаме водата към студено, да сме на ръба на зоната ни на комфорт, като в началото това може да се случи за 10 секунди, след това за 15 и така постепенно да увеличаваме времето, както и студа на водата. Не е задължително веднага да обърнем екранчето към изключително студена, само студена вода. Вие правите ли го? Ами да, на терасата от тази зима вече си имаме едно малко басейнче, което седи цяла зима отвън, за да не се чуя откъде да си намирам лед и просто сутрин си правя дихателните техники и след това влизам в басейна. Ще ни разкажете как дихателните техники са свързани с леда всъщност? Каква е връзката между тези техники и как може всеки да ги практикува, когато пожелае? Вие кога започнахте да се интересувате? Кога станахте последовател точно на Вим Хоф? Ами, буквално след семинара, който посетих, това беше ноември месец 2017 година и от тогава в общи линии ми е ежедневие. Пък иначе връзката всъщност, това е интересното при самия метод, тъй като в Индия и в Азия дихателните техники са познати от векове. Хората там знаят за ефекта на дишането върху нашето здраве, пък излагането в студ е познато в Русия, в скандинавските страни. Там хората се излагат на студ, за да могат да си каляват тялото и имунната система, но той успява да събере тези техники и всъщност техниката на дишане да я направи много лесна, така че всеки един човек да може да я освои бързо и да получава резултати. Тъй като някои дихателни техники са доста по-сложни и ако човек не практикува правилно нещата, може дори да си навреди, отколкото да си помогне, докато той много е събрал всичко в един много лесен формат.
Каква е точно тази връзка? Връзката между ледената вода, дихателните техники и преодоляването на депресивните състояния? Ами връзката, според мен, е самия Вим Хоф, тъй като тези дихателни техники са познати в изтока от хилядолетия. Там хората знаят за ефекта на дихателните упражнения върху нашето здраве. В Русия, скандинавските страни, там пък хората се излагат и моржуването е познато също от десетки, стотици години и хората го ползват. Но Вим Хоф събира в метода дишането и излагането на студ и ги прави в едно. Като ползите за здравето са много, това, което се случва в тялото, да речем, нашето тяло е устроено така, че да може да издържа на студ. Във времената, в които сме живяли в пещерите, хората не са имали дрехи да излязат навън, нали, или да кажат, абе, ще изчакам да стане по-топло. Те просто е трябвало да излязат навън, да си набавят храна. И всъщност нашето тяло има механизми и функции, в които ние можем да се справяме с екстремните студове. Въпросът е, че в днешно време, тъй като живееме постоянно на климатици, облечени сме с дрехи, нашето тяло не използва тези функции, които са ни заложени така или иначе. И когато ние започнем да взимаме тези студени душове, ние започваме да ги събуждаме, рестартираме, както когато компютъра ни забие, даваме рестарт, правиме също с тялото, с дишането и с студа. Друго интересно нещо, което се случва в тялото ни, когато правиме дихателните упражнения, те са за да се подготви тялото, за да влезе в студа, е всъщност да засилим имунната система, защото тогава се намаляват възпалителните процеси в нашето тяло, но се увеличава броя на белите кръвни телца. Това са тези стражари, които се борят с всички микроби, вируси, бактерии. Отделно се започва да се отделят хормони, които ни помагат да се справиме с болката. Нивата на адреналина се увеличават по време на дихателните техники, когато влизаме в студа. Увеличава се на нивата на ендорфина. Това е хормон, който действа като естествено болкоуспокояващо в нашето тяло, което ни помага да преодолеем болката от студа, когато влизаме в ледената вода. И също така пък за депресивните състояния Вим Хоф в момента прави две клинични изследвания, свързани с тази тема, тъй като самия метод увеличава нивата на серотонин. Това е хормона, който се наблюдава че има по-ниски нива при депресивните състояния. Всъщност ние, дишайки, влизайки в ледената вода или взимайки студен душ, можем по естествен начин да увеличим хормоните на щастие. Серотонин, допамин, ендорфин, окситоцин. Това са тези хормони, които ни карат да се чувстваме добре. И така. Добре, но всички ли могат да направят това? Всеки последовател на Вим Хоф ли може да стигне сам до тази техника, разбира се, следвайки неговите така препоръки? Можете ли да ни покажете, например, какво означава една техника на правилно дишане? По-дълбоко ли трябва да дишаме? Защото вие ми споделихте в предварителния разговор, че и много заболявания могат да бъдат преодоляни само благодарение на правилното дишане. Абсолютно. В днешно време, тъй като ние сме подложени на стрес постоянно, също така позата, в която седиме на компютър ли ще бъдем, или дори когато седиме вкъщи и четеме книга или гледаме някакъв филм, в по-голяма част от времето хората дишат с гърдите си плитко, горе високото, вместо да дишаме диафрагмено, което в същото време ни кара да дишаме доста по-често. И всъщност тялото ни и мозъка ни възприемат това често дишане, отчетено дишане, което е над 10 дъха, да речем, в минута и нагоре, като състояние, в което сякаш бягаме маратон. Нали? Ако тялото ни е постоянно в режим на бягане на маратон, то ще се изтощи и съответно няма да може дълго време да издържи, независимо от това, че ние седиме и четеме книга в момента. И не смятаме, че сме притеснени от нещо. Абсолютно. Просто поради факта, че дишаме плитко, това ни кара да вдишаме и издишаме доста по-често. Тялото изпраща сигнали към мозъка и всъщност функционира под такъв, как да кажа, режим на стрес. Затова е добре да се научим в ежедневието да контролираме дишането и да дишаме с диафрагмата, с корема, да изпълваме хубаво корема, гърдите си, а самото дишане на Вим Хоф мога да ви го покажа, ако искате можете да опитате, доколкото е възможно, разбира се. В общи линии изпълваме, започваме. Добре, преди да започваме да го дишаме, нещо изключително важно да кажа, тъй като самата дихателна техника е много силна.
винаги трябва да сме седнали или най-добре легнали в защитена среда. Не практикуваме дихателната техника, докато шофираме, докато се къпеме в басейн, в баня и така нататък, защото може да се получи замайване, човек да изгуби съзнание, ако наистина влезе по-надълбоко. Затова е изключително важно да го правим това нещо легнали или седнали. Най-добре е на празен стомах сутрин. И започваме да изпълваме корема, гърдите и издишаме плавно, без да се насилваме. Изпълваме, вдишаме дълбоко корем, гърди, ако можем блъскаме и въздуха до главата. И издишаме, като не се напъваме да издишаме целия въздух. И това нещо го правиме в рамките на 30-40 пъти дълбоко вдишане. Вдишаме корем. През носа или през устата? Препоръчително е през носа. Самия Вим Хоф казва, че няма значение през устата или през носа, но има други дихателни практики, които е за предпочитане през носа, така че аз бих казала, че през носа за предпочитане. Вдишаме дълбоко, изпълваме корема, гърдите, блъскаме въздуха до главата, издишаме и това го правим 30-40 пъти. На 30-я път да речем, вдишаме дълбоко, изпълваме корема, гърдите, блъскаме въздуха до главата, издишаме и с празни гърди задържаме, без да дишаме колкото можем. Резултатите, които човек понякога може да получи, са 2-3 минути без да диша, без никакъв проблем, което е впечатляващо, но тук идеята не е да поставяме рекорди. След като вече не можем да издържиме, поемаме дълбоко дъх, изпълваме корема и гърдите хубаво и задържаме за още 10-15 секунди. И това е един цикъл. След като приключиме с този един цикъл, започваме това нещо от начало. Отново правиме дълбоки вдишания 30-40 пъти през корема, гърдите, блъскаваме въздуха до главата, издишаме, изпълваме пак корем, гърди, глава, издишаме. На 30-ти път поемаме дълбоко въздух, издишаме с празни гърди, задържаме колкото можем да държим. В момента, в който вече не можем, поемаме за 10-15 секунди въздух, издишаме и това го правим 3-4 пъти сутринта и започваме деня с добро настроение, засилена имунна система, събудени, нямаме нужда от кафе и така. И ни трябват по няколко минути сутрин, за да се чувстваме по-добре. Да. Вие правите ли го всяка сутрин? В общи линии да. Рядко пропускам, но в един момент тялото започва, тъй като, както казах, се отделят хормоните на щастието, и тялото започва само да иска да ги прави тези неща, защото се чувства добре. Промени ли на вас ежедневното ви дишане това? Определено, да. Правиме по-осъзната за начина, по който дишам, включително и за позата ми, как седя по време на работа на компютъра или въобще вкъщи, като се усетя, че дишам през устата, затварям, започвам да дишам през носа. Ако се усетя, че дишам по-плитко и често, осъзнавам го, започвам да дишам по-дълбоко. Много благодаря за това гостуване. Пожелавам ви успех. Доколкото разбирам, тепърво ще имаме поводи за срещи, защото предстоят срещи и за българската аудитория с дясната ръка на Вим Хоф у нас. Да. Мога ли да кажа на 17 и 18 април очакваме Барт Пронг за поредните семинари, където хората ще могат наистина от първа ръка да освоят метода и да се потопят в леда. Благодаря ви. Госпожа Анна Грозданова беше мой гост в първата част на Healthy Morning. След малко продължаваме. Останете с нас. В следващите минути ще поговорим за глаукомата. Колко сериозно е това заболяване с доцент Станислава Костова, офталмолог в Александровска болница. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря много за поканата. Нека да разясним в началото, защо глаукомата се нарича скрито и подмолно заболяване на очите? Първо искам да уточня, че има много видове глаукома. Има някои от видовете глаукома, които въобще не са скрити и подмолни, като например глаукомата при новородените деца. Има конгенитална глаукома, има деца, които се раждат с глаукома. И при тези деца ние веднага при раждането може да установим, че има глаукома, защото очите са по-големи, зачервени, сълзят и така нататък. Но всеобщото мнение е, че глаукомата е подмолно заболяване, защото най-честият тип от глаукомата, първичната откритоъгълна глаукома, тази, която е най-разпространената, тя започва след обикновено 40-45 годишна възраст, тя няма никакви външни белези. Няма болка, няма сърбеж в очите, няма зачервяване. Просто бавно и подмолно намалява зрението. И то не централното зрение, това, което се изследва в очните кабинети, а малко по малко се променя периферното зрение. И най-накрая пациентите с глаукома виждат като през тръба. Затова я наричат тихият убиец на зрението. Точно така, съвсем бавно и постепенно. Това пациента не може да го забележи. Това се забелязва със специализирани изследвания. Какво точно представлява това заболяване?
Ми, това е едно невродегенеративно заболяване. Сложна е тази дума. Това е едно заболяване, при което поради повишеното вътреочно налягане в повечето случаи се увреждат ретината, аксоните на ганглените клетки в ретината, в резултат на което се смущава и периферното зрение на пациентите. Това е основният белег на това заболяване. Казвате, няма как пациента да усети нищо, означава, че в повечето случаи няма и никакви симптоми. Колко важен е тогава скринингът, за да бъде уловен поне началния стадий на това заболяване, вероятността човек да развие глаукома? Само ще ви кажа няколко цифри. Първо, около над 60% от пациентите търсят помощ при лекар с глаукома с 10 годишна давност на заболяването поне. Представете си колко е скрит, така, колко е дълъг този латентен или скрит период, както ние ги наричаме. 10 години се е развило заболяването. Да, и чак тогава идва, това са повече от 65% от пациентите с първично открит ъгъл на глаукома. Повече от 50% от пациентите, които имат глаукома, въобще не разбират никога за нея, а чак когато е терминална и когато е случило ослепяването. Но има един и още така по-интересен факт, който не е само в България. 50% от пациентите, които се лекуват за глаукома, пък въобще нямат такава. Тоест има и миг, в който се капят капки, правят се различни медицински интервенции. Това в медицината също го има в момента, за съжаление, без да има въобще глаукома. А поради каква причина се лекуват от глаукома тогава? Заради лекарски съвет или поради собствена преценка за самолечение? Собствена преценка, те не могат да се лекуват. Разбира се, че заради лекарски съвет. Само, че най-сложното от всичко е диагностиката на глаукомата. И тя понякога е много, как да кажа, много пресилена. Тя не може да се случи в поликлиничните кабинети. Тя може да се случи в голяма университетска или специализирана болница и самата диагностика на глаукомата не е едномоментен акт. Не е да дойдете вие сега при мен и аз да ви кажа. Или това се случва рядко, т.е. трябва да е напреднал процес, трябва да е очевадно. В повечето от случаите са необходими дни на изследвания, N на брой изследвания, в които да се каже има ли, няма ли глаукома, в какъв стадий е глаукомата и с какво трябва да се лекува. Диагностиката на глаукомата също е много така специфичен, кръгълен камък, как да кажа, правилното лечение. Кои са причините за поява на глаукома? Фамилната обремененост ли е най-честият сред тях? Това не са причини, това са рискови фактори. Фамилната обремененост категорично е сериозен рисков фактор. Затова и пациентите, между другото, които имат близки в рода си глаукома, те рано идват при нас, защото знаят в семейството има сляп човек от глаукома или имат проблем с... Това е категорично един от рисковите фактори е наследствеността. Друг рисков фактор е повишеното вътреочно налягане. Като рисков фактор се явява диабета, за който вие ме попитахте предварителни разговори, съдовите заболявания. Рисков фактор е и късогледството, между другото. Много от така подрастващите и въобще това все повече се увеличава броя на хората, които са късогледи. Това също е рисков фактор. Има и други редица рискови фактори. Кръвното налягане също може да е рисков фактор, не директно свързан. Но каква е точно причината на това заболяване, ние все още не знаем. Това са само основни рискови фактори. Всичко, което споменавате, обаче е свързано с вътрешното състояние на организма. А това излагане, непрекъснатата работа с компютри, с дигитални устройства, може ли да повлияе за развитието на глаукома? Не е установена пряка връзка. Ще ми се да кажа и да изплаша всички, включително и децата си вкъщи. Да не стоят всичките. Толкова, да не стоят, обаче не е открита пряка връзка между едното и другото. Разбира се, едното има други последствия, които водят в очите, като например изсъхването на очите и промяната в качеството на слъзния филм, което също вие ме попитахте. Развиването на всичките те рефракционни аномалии при децата, просто всички деца са с очила, всички са късогледи, особено в момента, знаете ситуацията каква е, всички са вкъщи по пижами пред компютрите. Така че това са неща, но директна връзка не мога да кажа, че има директна връзка между развитието на глаукомата и зрителното натоварване. Колко са стадиите на тази болест? 4 са стадиите на първичното открито ъгъл на глаукома, са общо заето 4 по така световната класификация, която ние използваме. Начален, развит, напреднал и много напреднал или терминален стадий на глаукома. Всички те общо взето се класифицират спрямо периметричната находка, спрямо основен белег е състоянието на периферното зрение, на периферното поле, зрително поле на пациентите. В кой от тези стадии пациентът вече може да започне да усеща симптоми? Че му намалява зрението или че има някакви други оплаквания? Много късно. Добре, ако чрез скрининг или профилактичен преглед се улови на време, може ли глаукомата да бъде обратимо заболяване?
Няма да ви излекувам никога от глаукома, но с нея може да живеете съвсем спокойно, можете да имате качеството на живот като на всички, абсолютно всички други хора могат в момента, сега как да кажа, има бременности след 40 и след 45 години, много пациентки имам с глаукома, това също не е проблем. Можете да имате едно абсолютно нормално качество на живот, просто трябва да се хване на време и да се лекува адекватно. Какъв е процентът млади хора, които развиват глаукома? Защото, доколкото знам, по-често се среща при по-възрастните. По-често се среща след 40-45 годишна възраст, но да ви кажа честно, наблюдаваме абсолютно подмладяване на заболяванията, на всички заболявания. Като започнеш от злокачествените заболявания, така и при всякакъв е процента, по-малък е процента преди 40 години. Но общо взето, при изписването, това е нашият апел към всички пациенти, при изписването на първите очила за четене, знаете, че след 40-45 годишна възраст на пациентите им трябва вече очила, за да четат наблизо, нали? Почва да не им стига ръката. Е, това е момента, в който наред с изписването на очила апелираме това да стане при лекар, не в оптики и така, при лекар, офталмолог, който да прегледа пациента и с това изписване на очила да се измери едно очно налягане, да се погледнат очните дъна. Това би решило много, много проблеми на пациентите, а и на нас. Вие обаче казвате, че не винаги само от един преглед може да бъде хваната глаукома. Може да се усъмниш от един преглед и след това обаче може да се изпрати в специализирано глаукомно заведение, каквато е нашата глаукомна клиника, в която се правят много наброй изследвания, отнема няколко дни, защото еднократното измерване на очното налягане не означава нищо. Това е като да ви измеря кръвното веднъж и да ви кажа, че сте хипертоничка. Вие може да се ядосала нещо на мъжа си вкъщи и не мога да кажем, че сте хипертоничка от един път. Така и с очното налягане. Много често в Healthy Morning, в нашето предаване, призоваваме за профилактични прегледи, когато има нужда от тях. Кажете ни в Александровска болница, какви са те, каква е скрининговата програма за глаукома? Всяка година се прави, доколкото знам. Да, всяка година се прави. Сега предстои глаукомната световната седмица за борба с глаукомата между 7 и 13 март. Тя е едно събитие, което се случва по цял свят. Винаги в Александровска болница сме имали прегледи, безплатни прегледи за глаукома, скринингови, в които сме мерили очното налягане и сме мерили без да е необходимо направление от пациента. За съжаление, в момента това няма как да се случи. Поради настоящата епидемична обстановка няма как да има струпване на толкова пациенти. Но при нас има глаукомен кабинет, който е в поликлиниката, при който с направление всеки един здравно осигурен и нездравно осигурен човек, който има нужда от помощ, след предварително записване може да бъде записан и да бъде прегледан. Как протича един преглед за установяване на глаукома, както всеки стандартен профилактичен преглед ли е, когато отидем на офталмолог? Ами в глаукомния кабинет, може би единствената разлика, която най-вероятно има между другите кабинети и кабинета, който е глаукомния кабинет в нашата поликлиника, това е начинът на премерване на очното налягане. Почти навсякъде във всички поликлиники стандарт очното налягане се мери с едни като духалки, които изстрелват въздух. Това е скринингов метод, който е изключително неточен. Първата разлика в глаукомния кабинет е, че налягането ще ви бъде измерено погодван с накапване на упойка, с допиране на нещо до окото. Това мисля, че първата разлика. Оттам нататък вече, ако са необходими изследвания, те не се случват в глаукомния кабинет, а се случват в нашата очна клиника, които също са покриват от здравната каса, също могат да минат по клинична пътека. Може да се направи очен скенер, периметър, гониоскопия, пахиметрия. Различни видове изследвания, които да докажат има ли глаукома и в какъв стадий е тя. Въпросът е, когато един пациент отиде на профилактичен преглед, за да провери дали са здрави неговите очи, трябва изрично да каже, че иска да бъде прегледан и за глауком. Не, не, не. Ние много добре работиме с поликлиничните очни лекари. Смятам, че в последните години, защото както аз не мога да стигна до всички пациенти, така и те не могат. Те са наясно колегите, абсолютно всички, които така насочено ще прегледат пациента, ще измерят точното налягане, ще се видят точните дъна. Сега това, което може да каже пациента е да каже, ами аз имам майка с глаукома. Това може да го каже. И тогава вече лекар наистина по-насочено започва да търси. Това е силен, силен рисков фактор за развитие на глаукома. Може да кажете, че имате близък, който е с глаукома. Но не бива едно очно високо налягане да притеснява пациентите. Трябва наистина да се установи щателно и да се диагностицират за заболяването. Колко пъти в годината да се ходи на такива профилактични прегледи? Веднъж годината е достатъчно. Ако няма никакви оплаквания или ако при предишния преглед не са ни казали, че имаме някакъв веднъж проблем. Веднъж в годината е абсолютно достатъчно. Какво е лечението на пациентите, когато вече бъде поставена такава диагноза? Лечението, както казахме, е за цял живот. Това е като диабета. Няма да ви излекувам от глаукома никога, както и с диабета. Ще е за цял живот. Започваме с капки.
Ако не помогнат капките, има лазерно лечение и също хирургично лечение. Общо взето три са, това са стъпките, в които, разбира се, започваме с капки, лазер и после хирургия. Достъпно ли е лечението и има ли всички необходими медикаменти за лечение на глаукома на българския пазар? Категорично. Непрекъснато получавам запитвания, дъщеря ми е в Канада, в Америка, да ми донесе ли тези капки. Благодарение на фармацевтичните фирми, смятам, че в нашата специалност, в нашата област в офталмологията, абсолютно всичко, което има на европейския пазар, го има и на българския. Единственият проблем е реимбурсацията. Борим се много усърдно. Реимбурсацията на капките е 50%, за съжаление, а в цял свят е 100% при глаукомно болните. Това, което постигнахме обаче, заедно с националния консултант професор Петкова, е поне прегледите да бъдат 4 пъти в годината, защото пациентите с глаукома, те са диспансерни пациенти. Те се диспансеризират, 4 пъти в годината идват за измерване на очно налягане, веднъж годината идват на по-пълните очни изследвания, като скенер, периметър и така нататък. Но, за съжаление, с капките имаме все още, надяваме се, мислех, че щяхме да имаме по-голям резултат, ако не беше дошла пандемията и просто бяхме почти стигнали на терминален етап договор на преговори с каста и смятам, че щяхме да имаме успех по това отношение. Още нещо за глаукомата. Споменахме вече връзката с диабета. В какъв процент от случаите двете заболявания са взаимно свързани? Така, като точно не мога да кажа, но диабетиците са таргет изключително. Ето те, например, трябва да ходят много по-често на лекар, на очен лекар, да се следи очното им налягане, да се следи най-тежката глаукома е така наречената неоваскуларна глаукома. Тя се получава като осложнение на диабет и на недобре компенсиран диабет и промени, на диабет на ретинопатия, промени в очното дъно следствие диабета, така че немалък процент, особено от младите диабетици, също развиват и глаукома и повишено вътреочно налягане. Трябва да се следят тези пациенти доста по-често. Доцент Костова, очаквате ли, че след тази пандемия, надяваме се да отшумява вече съвсем скоро и проблема с COVID, при наличието вече и на ваксини, мислите ли, че се умножава броя на пациенти, които имат проблеми с очите, предвид хоум офиса, обучението вкъщи? Мисля, че не само, че се умножава, ами за съжаление много тежки случаи сме виждаме. Просто лекуваме в момента пациенти, които от страх да не притесняват децата, от страх да не дойдат на доктор, защото има COVID. И аз всичко разбирам, ситуацията е наистина. Наистина всички сме в тази ситуация. В Александровска болница, знаете, ние сме една от болниците, в която се лекува COVID, имаме много COVID легла, но все пак има и други проблеми, освен COVID. И апелирам, ние в Александровска болница спазваме абсолютно всички мерки. Наистина, доста по-безопасно място е да дойдеш на лекар, ако имаш проблем, отколкото да отидеш където и да било другаде. Сега, според едно британско проучване, поне 80% от хората с коронавирус са имали някаква болка или проблем с очите в първите стадии на болестта. На какво се дължи това? Коронавирус е една стандартна вирусна инфекция. Не стандартна, разбира се. Очевидно се оказа, че не е толкова стандартна, но общо взето започва като една стандартна вирусна инфекция с зачервяване на конюктивата, с ринорея, с сълзене от очите, с болки в носоглътката, и по този начин много често от нашите пациенти, които идваха с зачервени очи, се оказа, че са COVID пациенти. Може ли това да бъде симптом за COVID? О, да. Това също може да бъде симптом за COVID. Нещо любопитно, за което ще ви попитам, вие ще ни кажете, така ли, хората, които носят очила, са по-защитени от COVID, тъй като инфекцията може да премине през защото не си пипат очите. Mm-hmm. Защото основното място, откъдето влиза инфекцията, са през лигавиците, най-лесно влиза през конюктивата, през лигавиците и по устата. И които ходят с очила, те просто механично са защитени и не си пипат очите. Да, наистина е така. Дори пациентите, които носят контактни лещи, бяха посъветвани да остават контактните лещи малко настрана и да се сложат от очилата. Кои са най-честите увреждания на очите, които вие наблюдавате в своята практика? Ами аз лично се занимавам с възрастни пациенти. Ние при нас имаме изолирана детска очна клиника, която се занимава изцяло с педиатричните пациенти, така че аз съм по-скоро, мога да кажа, за възрастовата патология. Категорично глаукома, защото съм такава докторка, специализирала в това много години. Катаракта, пердето, старческото перде при пациентите, макулната дегенерация също. Катарактата обаче често не е ли обратимо състояние за разлика от глаукомата? Катарактата, за щастие, е първата причина за обратима обаче двуочна слепота. Да, катарактата, когато се оперира пациент от перде, той проглежда. Това ли са и най-честите причини, които водят до слепота?
при пациентите. Да, общо взето това са, но катарактата е обратима. При катарактата имаме обратима слепота, докато глаукомата, каквото вземе, не връща. Борбата с глаукомата започваме от момента, в който я диагностицирам. И ако е много напреднала, аз никога, с каквито и капки, с каквато и терапия да предложа, аз никога няма да възвърна вече унищоженото зрение. Много се говори за сухота на очите напоследък и в предварителния разговор ви попитах как може да се предотврати това състояние и то до какви увреждания може да доведе. Сълза в очите е много важно, сигурно така интересно и за студентите, когато го кажа. Сълзи в очите имаме непрекъснато, не само като плачем. Непрекъснато в очите има един слъзен филм, който е постоянния слъзен филм, който е изграден от три слоя. И той е много важен, защото храни някои от основните структури на окото, като например оговицата. Некачественият слъзен филм, а той се нарушава, когато стоиме пред компютъра без да мигаме, защото ние трябва да правим мигателни движения, с който той се растила правилно върху роговицата, въпросният слъзен филм. Той трябва да е качествен, трябва да е достатъчно достатъчно дебел, за да може да се, за да може да лубрикира или как да кажа, да смазва добре роговицата. И трябва да е в оптимално съотношение въпросните негови три слоя. До какво може да доведе? До различни неприятни усещания, като например парене, чувство за чуждо тяло, изсъхването на очите, зачервяването на очите. Това се лекува на първо място като, как да кажа, като спрем да стоим пред компютъра. Това е защото много малко, когато стоим в компютъра, не мигаме, забравяме да мигаме. Това е основният проблем. И ако не става, естествено, като се промени по някакъв начин начина на живот, трябва да се използват изкуствени сълзи. Трябва ли винаги да бъдат предписани от лекар или може да отидем в аптеката да помолим за изкуствени сълзи и да ни бъдат дадени каквито и да е? Категорично трябва да бъдат изписани от лекар. Само в България може да си купиш N на брой неща от аптеката. Изкуствените сълзи сигурно са над 500 вида, ако отидете в аптеката и ако ги видите. Само очен лекар, когато ви прегледа на биомикроскоп, както ви казах, изкуственият сълзи. Сълзния филм има три слоя. Само ние може да преценим кой от тези три слоя е нарушен при вас и каква субституираща или заместваща терапия трябва да бъде даден. Може, разбира се, да отидете и да си купите нещо от аптеката, което може временно да ви облегчи, но проблема няма да се реши със самолечение, дори и сухото око. Доцент Костова, в последно време се говори за недостиг на лекари. Има ли достатъчно медицински специалисти в областта на офталмологията у нас? О, да. При нас има много желаещи да бъдат офталмолози. Смятам, че не. Смятам, че няма липса точно в нашата специалност. Има много млади хора, които искат да бъдат очни лекари. При нас в Александровска болница има много специализанти, които искат да се обучават. Не мога да кажа, че в нашата специалност. Понякога отиват след взимане на специалност, отиват да работят в чужбина. Това е. Но иначе за липса на желаещи да специализират очни болести, не може да се оплачваме от такова нещо. Много ви благодаря за това гостуване в Healthy Morning. Мисля, че дадохме полезни съвети и разбира се, хората трябва да внимават да ходят на профилактични прегледи и на скрининг. Да ходят на лекар, да. Благодаря ви много и аз. Доцент Станислава Костова, офталмолог в Александровска болница, беше мой гост. Това е финалът на Healthy Morning за днес. Бъдете с нас и следващия път. Довиждане!